Отидах, обявата беше масаж с освобождаване. Искам да ви кажа, освобождаване, това е най-поетичният начин да наречеш чекия. И аз наистина си мислех, че ще отида и то ще бъде една перфектна фантазия. Мислех, че има балдахини и две жени в красиво бельо ще ми отворят. Не беше това. Влизаш в един вход на Васил Левски 41Б, ако някой случайно се интересува. Влизаш в един вход и пред една врата две лелки с бели манти от 10-та градина пушат цигари. За костока. Такъв, за масаж с освобождаване. И те ми казаха, на 2 или на 4 ръце. Да, и аз викам, на 4 ръце, това богинята Шива ли ще бие чекия, човек? Към дай на 4 ръце. Най-голямата грешка. Най-голямата. Първо искам да ви кажа, никога не ходите. Буквално масажа е лягаш и те почват да те масажират се едно втриват кимьон в свински шоу. Момчета, не се смейте толкова силно, издавате са. Ако жените ви с вас, ви сте загубени. Но слушайте, аз това искам, значи за мен трябва да изсветлим най-тъмните части от човешката материя.